Gata, e după tu. Това не е конкретно за гърди, просто се седиш, че забравих да го покажа. А иначе за гърди. Трябва да сме... Тук нямаме много добри условия. Трябва да сме лекари. Но да може и лактите да ни ходят надолу. Ако няма как точно. Да, трябва да отиват по-надолу, тоя да се постелете на някаква лежанка става и се бира по-надолу. Другия вариант е да се разтварят ръцете надолу по страни. Лицевите опори. Моля? Върху топка си има ли вариант? Може да. Може да подпрете в топката, да. Да правите в такъв случай поезд на нея. Правите на нея. Лицевите опори, класически вид или някакъв друг вид, специално за гърди? Ами повече по дами, аз също правя половинки, които са на голямо. Лицеви опори, в такъв случай, нали пак кръста трябва да бъдеш на прав, не става на голямо. На ширината на раменете и додолу. Може? Така се навежда. Ако ръцете са събрани една на друга? Не е много удобно. По-добре да са на ширината на раменете. За планковете исках да покажа. Хубаво е в тази позиция да се държи минимум 30 секунди. Аз държа, примерно правя 4-5 планка. Първия 4 минути, после 3,5, 3, 2, 5, 2 и така. Последния вече е рамен много. Така, заставате на лакти. И се повдигате с... На пръв поглед изглежда много лесно. Когато посадите 5 минути, така и не е вече никак лесно. И така да живе. Да издържите 30 секунди и направо не се знава. Можете да повдигате единия крак. Да задържите да повдигате другия крак. Така, това са планкове за пирене на коленната стена. Натоварват гърдите, ръцете, раменете, всичко. Има и едни планкове за крака. Аз си казвам почивка, правя ги след крос, след тичане, след спринт. Но така си почиваш, че после не можеш да тренираш. И така се подбирате. Това е стабилно ли? Аз ще го държа от тази страна. И така се подбирате и се почивате. Отлепяте дупата напред. Китайско столче. И така си седите. Вече след първата минута краката ни треперят. Това е също едно лесно упражнение, което става вкъщи. Има ли още някой, който има въпроси? Сега е момента да питате.